Как се прави миграция на сайт правилно, без загуба на трафик или поне загуба на трафик в рамките на допустимото? Много често след миграция обикновено има една заблуда, че Google наказва сайта. Всъщност Google не наказва сайта, просто следва сигналите, които му даваме. В този смисъл миграцията на сайт или SEO миграцията, има доста термини за този процес, е много важно решение и трябва да бъде изпълнена много правилно, защото на практика това е бизнес риск. Това не е просто един обикновен редизайн на сайт и няма какво да се случи. Тук има реален риск от загуба на продажби, ако нещата не бъдат изпълнени както трябва и сайтът загуби позиции и съответно трафик. Но първо, какво е миграция на един сайт или SEO миграция? Миграцията е най-вече когато се промени начина, по който Google разпознава един сайт. По-конкретно, промяна на URL адреси, промяна на структурата на сайта или промяна на домейна. Кога е необходима миграция на сайт, т.е. кога е необходимо да променим URL адреси, домейни, структури и така нататък. Причините да се стигне до миграция основно са няколко. Първо, когато има някакво ребрандиране на бизнеса. Тогава може да се наложи смяна на домейна, ако по някакъв начин бизнесът промени името си. След това редизайн. Ако се прави веб редизайн с цел conversion rate оптимизация, т.е. да се повишат продажбите, в този смисъл вероятно ще се променят и някои URL адреси. Възможно и цялата структура на сайта и оттам следва и така наречената SEO миграция. Ако сайтът сменя CMS, да кажем, че един сайт до момента е бил на WordPress, но е станал твърде голям и WordPress вече не е подходящ за целите на сайта и е взето решение вече да мине на Magento или OpenCart, Shopify, къстъм платформа или каквото и да е друго решение, което да позволи на сайта да оперира нормално. В зависимост отново от CMS-а може да се наложи и цялостно реструктуриране на сайта. Така че това е един SEO процес, който е доста сложен, би казал най-сложната част в SEO-то и неговото планиране и изпълнение наистина носят бизнес риск, който може да бъде значителен, ако не бъде направено както трябва. Обикновено миграцията може да бъде разделена в 5 фази. Първата фаза е подготовката за миграция. 80% от успеха на една миграция е именно в подготовката, в правилната подготовка за миграция. В тази първа фаза като цяло трябва да се запамети сегашното състояние на сайта. Тоест, да се свалят всички URL адреси посредством Screaming Frog, NetPeak Spider, Ahrefs, SEMrush или друг инструмент, да се прегледат URL адресите, които носят трафик, кои имат беклинкове, да се свалят и самите беклинкове и също да се определи кои са най-важните за бизнеса страници. При e-commerce сайтовете това обикновено са някои категории, при тях трябва да се действа с повишено внимание, защото ако те бъдат засегнати, наистина резултатите могат да паднат в Google, първо като класиране, а там като трафик и продажа. След като се направи тази инвентаризация, т.е. всичко е запаметено, всичко вече е ясно за сегашното състояние на сайта, трафик, беклинк, URL адреси и така нататък, се преминава към втората фаза, която е всъщност един мапинг. В тази фаза трябва да определим redirect. Тук се очаква, че вече имаме нова структура на сайта, нови URL адреси, определили сме вече тази работа. Всичко това е минало през обратни връзки, че това е приетата нова структура, нови URL адреси и така нататък. И оттам нататък ние вече сетваме редиректи. Какво всъщност са 301 редиректи? С това показваме на Google кой е новият URL адрес. Да кажем, че в момента имаме категория за къмпинг оборудване. Решили сме новата категория на базата на ключови думи и други бизнес решения да се казва къмпинг екипировка. Съответно, тук се променя URL адреса, но ние слагаме редирект от стария URL адрес към новия URL адрес. По този начин показваме на Google, ето това е новият URL адрес и очакваме цялата стойност, така наречения link juice, да се прехвърли от стария URL адрес към новия URL адрес. Тук следва да се направят редиректи и на всички URL адреси на изображения. Това доста често лесно се пропуска, но има бизнеси, които продажбите им идват доста от Google Images, т.е. от снимки в Google. Третата фаза е стейджинг средата, сетването на стейджинг среда, dev среда. На тази, да го наречем, лабораторна среда, там е безопасно да се работи върху сайта. Там се прави, да кажем, новия дизайн на сайта, ако има в случая редизайн. Подготвя се новата структура. Като цяло това е един доплащ на стария сайт, върху който може да работим спокойно. Тук следва да направим
абсолютно всички проверки преди да пуснем сайта Live. Трябва да проверим дали метаданните са прехвърлени правилно. Да проверим сайтмапа, изображенията, roles.txt. Като цяло трябва отново да пуснем през една проверка dev средата и да видим техническото състояние на dev средата. Трябва да проверим canonical адресите, да оптимизираме heading структурата. Общо взето тази dev среда трябва да я подготвим да бъде перфектна за момента, в който ще я пуснем лайв. Много важно тук да се спомене, че dev средата трябва да бъде noindex и за предпочитане с парола. По този начин ние наистина възпрепятстваме Google да не може да влезе в тази dev среда, защото има риск от много голям дублаж с стария сайт. Dev средата не трябва да бъде обхождана и тя трябва да бъде изцяло невидима за Google. Четвъртата фаза, най-критичната фаза може би, е денят на миграцията. Първо, нещо, което очевидно, но все пак се е случвало, миграция не се прави в петък, защото направена в петък, след проверките, ако излезне нещо, няма да има кой да го прави през събота неделя или дев екипа трябва да работи извънредно. Най-добре е това да бъде в понеделник или във вторник, за да може да има цяла една седмица и повече време за проверки и за отстраняване на някакви проблеми, ако са възникнали. В този ден на миграцията това е планирано и има координация между SEO екипа и Dev екипа. И как се случва миграцията? Dev екипа пуска стейджинг средата да бъде лайв и в този момент се активират всички редиректи. След това Dev екипа уведомява SEO-то и SEO-то започва да прави една поредица от проверки. Първо проверява дали редиректите работят, това е най-важната част. Второ, много важно, което се случва доста често, забравя се noindexа на Dev средата. Така, когато стейджинг вече е лайв, се случва така, че да има все още noindex. Това е голям проблем и ако не е в чеклиста на SEO екипа, за този noindex може да се разбере след няколко дни по един неприятен начин, защото ще се види първо спад в трафика, оттам нататък, когато се направят още допълнителни проверки, чак тогава може да се хване този noindex. Така че първо проверяват се редиректите, след това се проверяват всички noindex, nofollow тагове и така нататък. Старите URL адреси трябва да са 301 реdirect, не 302, макар че разликата не е много голяма. Да махаме noindexа, правим проверка на сайтмапа, на robots.txt, на canonical таговете и в обобщение на тези проверки на новия сайт проверяваме дали всички линкове URL адреси са 200 окей, т.е. дали няма счупени линкове и да няма така наречените redirect chains или redirect вериги. Т.е. от един редирект на друг редирект, на третия редирект трябва да има само един редирект. И накрая, пета фаза, комуникираме всичко това с Google. Ако се наложи, прави се ново property в конзолата, в Google Search конзола. При смяна на домен, това го отбелязваме в Google, changes of адрес. Правим една анотация в Google Analytics, за да знаем в кой ден точно сме направили миграцията и да следим резултатите преди и след. И след като направим всичко това, ако всичко е наред, започваме да следим позициите и трафика на сайта през следващите 1, 2, 3 седмици, месец, колкото необходимо всъщност. Сега, след миграциите, по принцип има един нормален спад. Но въпросът е как да преценим това дали е нормален спад или всъщност има проблем някъде. Нормален спад на трафика може да наречем нещо, което е временно. Да кажем, по някои ключови думи имаме 10% спад, 20% спад на трафика. Те спаднат временно, но в зависимост от нишата, в зависимост от сайта, ако те се върнат в следващите 2 седмици, месец, то това може да се категоризира като нормален спад на трафик след миграция. Въпросът е, ако имаме резки спадове на трафика, 50, 60, 70% спад на трафика и загуба на ключови думи. Ако има деиндексиране на сайта на някои страници, загуба на ключови бизнес страници, загуба на брандови търсения, то в този случай някъде има пропуск и трябва да започне да се търси този пропуск, за да се отстрани. Така че SEO миграцията приключва тогава, когато трафикът на сайта се стабилизира, не когато новия сайт е лайв. Като заключение, SEO миграцията не е просто една техническа задача, а това е реално бизнес решение, което съдържа и бизнес риск. Риск, който обаче може да бъде управляван чрез добре планиран процес, подготовка и последващо качествено изпълнение. Така че ако се планира миграция, второто мнение преди сайта да бъде лайв е винаги по-евтино, отколкото възстановяването след това.